Нема, нема, мани пода, бе. Искам да бе, баск, what the fuck, човек. Мога ли да се стрелям това баска? Не, това просто не е цял блок, това не е цял блок. Ай, мога да стрелна, бе. Ако слушаш блок. What the fuck, човек, колко да е бъгва тази игра? От 1 до 10. 15. Вижда ли се нещо долу, не само пръсти? Да, вижда се как е там, е краят. Като е точно там. Е краят, тук виждам. Не може да пропадне малко хора. А, оръжие, ако фърнем, дали ще падне тука, бе? Провахте да фърлите нещо тук да падне. Нека файтем. А, да, бе, сега си фърлем. Тя е пълна един патрон, брата. Не, и даже за пистолет ще фърля, брата. Аз опитах да фърля тактика, ама не на цели. Чакай, дърпни се. Не, не пада, виж, виж, седи във въздуха, не пада. Левитира, че? Паранормална активност. Може ли да се щупи земята? Тук има, ако застанете точно на дупката, буквално като забивате кирка в земята, нищо не ударите. Чайте, чайте, искам да пусна портафото тука, бе. Оле, оле, да. Ти си гениален, брат. Чай, първо ще го става като айтем да видя дали ще падне. И ако не, тогава ще го пусна. Чай се. Моля те, искам да паднеш. Не, не пада. Ай, майн. Ай, метни го. Вътре. Уле! Ти луд ли си, бе, човек? Ебате бърнатата игра! Ти луд ли си, бе? Вече напред? Вау! Порта, порта!